Ивка пита! Ивка пита! Ивка пита! Какво е любовта за теб? Това е въпросът. Днес в центъра на Вселената. Созопол. Какво ще ми кажат хората тук? Сега ще видим. Какво е любовта за теб? Точно в момента любовта за мен е морето. Морето, слънцето, витамин Д, мохитото, видичките, джетовете, хубавите мъже. Най-вече. Созопол, Ахтопол, Смокиня, Варна. Да. Я да видя кой е спасителя. Това ли е спасителя? Аз се явявам веднага. Кажи сега това фламинго какво ще го правиме. Фламинго бе мила това е. Какво е това? Пушче. Айде да го надуваме. Как ще го надуем? Как? Ма как се надува това? Еми тичаш, айде да тичаме заедно. Искаш да тичаме заедно? Успяхме да го надуем! Йей! Искам само да ти кажа, че съм ти купила кола. Ея! Много е як. Искаш ли да те повозя в моята кола? Едно кръгче обръщаме. Ти какво правиш тук? Гледам си по цял ден. И си спасител от колко време? 2 седмици. Айде, честито, пресен спасител. Какво е любовта за теб? Ивка пита. Ей, това момче червено там. Това ли е любовта за теб? Любовта за мен. Ама, вие сте заедно на море? Да. Вие чупите стереотипа. Хората по принцип ходят самостоятелно на море, вие заедно. С него е много скучно. О, душичко. Любовта е точно защото тук с приятели, с приятни хора на морето, всичко е много хубаво. А вие двамата нямате ли нещо? Амур? Не, ние сме един клас само. Добре, аз искам да ви предизвикам. Целунете се да видим, ако има искри. Не. Ако има искри, ще ви бъда водеща. Двамата си имаме партньори. Любовта е човек, който наистина ти е важен за теб. Искаш да се грижиш за него, уют, комфорт, секс, хубава храна, пътувания. Всичко. Чакай да проверя нещо, да видя. Ау! Да видя само. Здравичък си, бе. Слаб съм, много съм слаб даже. Не мисля, че си слаб по принцип. Аз мисля, че добре изглеждаш, но си на 18 години, затова нека да си проведем интервю. Чакай, няма много важно нещо да кажа. Годините са само число, затворя само стая, така че любовта няма граници, не Аз съм на забравяй. 25, моето момче. Какво ще ми дадеш? Маменце ще си ми. Само майка не съм била. Кажи ми какво е любовта за теб? Любовта за мен е да обичаш някой, да цениш някой, да не го изгубиш, защото времето тече и ако го изгубиш, реално после ще съжаляваш. Любовта е когато между двама човека има разбиране, уважение, доверие. Това са основните неща, на които се крепи една връзка. Така. И страст. А секса къде отива? Той също е важна част от връзката и любовта, но другите са, може би, на преден план. Приоритетни. Да, за мен да. Ана, имам в сърцето, като те погледна. Какво? Жеква! Какво е любовта за теб? Напиши ми в коментарите, аз отивам да чета. Любовта за мен е нещо хубаво. Не е ли малко като джанка? Защо Ядеш като джанка? киселци, не си сигурен дали няма да имаш разстройство после. Понякога джанките са сладки. Понякога. Значи дай Боже да попадаме на хубави джанки. Да, Така е да разбираме. В днешно време няма толкова Хубави джанки. Да, днешно време е трудно да намерим, ама се намират. Опитваме се. Даваме се. всичко от себе си. Въпросът също е, любовта трябва ли да боли? Не. Не е ли като роза с бодли? Разбира се, винаги трябва да боли, иначе ако не боли... Колко да боли? От 1 до 10? 5 поне. Любовта е, може би, най-прекрасното чувство, което човек може да изпита. Така. И реално животът с любов е доста по-хубав от буквално всичко. Любовта е всичко. Според мен това е смисъла на живота. Искаш да ми кажеш, че живота без любов е черно-бял, а живота с любов е шарен. Точно така, да. Пожелаваме на всички един страхотен шарен живот с повече дъга и с по-малко шахмат. Абсолютно. Ой, какво е любовта за теб? Не знам. Какво е любовта за теб? Да се грижиш за другия. Да се грижиш за другия. Той грижи ли се за теб? Да. Колко? Много. Какво последно ти угоди? За всичко? За всичко ти угажда? Да. Беше приятно, че готино. Съществува ли вечната любов според вас? Да. Ние се запознахме в момичеви, така че мога да ти кажа, че не съм съществувал. Преди колко време? Преди половин година. При половин година. И сега? И сега, даже може да кажем, че сме сгодени. Да. Айде, ще има. Кога е сватбата? Ще ти кажем спокойно. Колко време сте заедно? От 2 години. И сватба, брак, деца, разводи. Айде! Извинявай! Да й предложиш брак! Да! Веднага! Искам брак в ефир! Кога друг път ще можеш... Заповядай тук при мен. Сега, ела тук, леко. Събрали сме се тук, за да вплетем две влюбени души на Созополис.
Малко си продължи, сега всичко приключва, нали ти е ясно? Не е вярно. Добре, какво искаш да кажеш? За кое? Какво искаш да й кажеш? Дай, ще ти я държа, дай. Аз пясък обичам. Добре, хайде. Любов моя ненагледна, ненаситна. Ще се омъжиш и за мен. Ако кажа не. Не може. Добре, значи да. Айде. Сго! Горчиво! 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 Здравей, приятелю! Гледай видеото почти до средата и още не си натиснал камбанката. Натисни я тая камбанка, бе! Благодаря ти. Хайде! Ако и вие искате незабравима, забавна и готина сватба, може Ивка да пита на вашата сватба. Ивка Baby Wedding специално от мен за вас. На вашия ден. Целувки! Какво е любовта за теб? Всичко, много хубаво нещо. Съществува ли вечната любов? Да, защо да не? Къде? И сега с гаджа ли си, без гаджа ли си? Без. Абе, вие май се сваляте. Не, Тук е. много приятели с тях. Би ли спал с нея? Някакво лъжи. Видя ли? Аз като говоря не приказвам. Винаги слушайте как си Ивка, ще стигнете да далеч. А ти би ли спал с него? Той ми е приятел, ние сме много близки с него. Много сте близки. Да. Колко сте близки? Приятели сме, всяка година сме на морето. Всяка година сте на морето и ти още не си успял, бе, моето момче. Любовта е много красиво нещо, което сближава хората, което ги прави близки, единни. И най-вече това нещо, двама хора се обичат, това краси света и света става по-добро място. Любовта ли ще спаси света? Абсолютно да. Момичета, здравейте, аз като видя бебешко розово изкачам като пантера. Не черна, като розова пантера, здравей. Искаш ли да ми помогнеш? Няма никакъв проблем. Само кажи, аз между другото, ако искате до година да ви опъвам плажните кавли, може да се обадите на посочения телефон. Кажи ми сега, какво е любовта за теб? Любовта е нещо прекрасно. Любовта е споделени чувства между двама души. Няма чудо ли е? Не мисля, че е чудо. Според мен се ти среща доста често. По-скоро е чудо си. Има ли възраст за любовта? Има. Защо? Защото във всяка една определена възраст е различна любовта. Без любов можем ли да живеем? Не можем. Какво е любовта за теб? Нещо много приятно. Нещо приятно или нещо неприятно? Много приятно. Защото някой да ми каза, че от любовта боли. Не вярвам да боли. Просто човек се изпълва с щастие и това е хубаво. Коя е истинската любов? Истинската любов е когато се чувстваш изпълнен и животът ти е пълен. Не мога да определя точно коя. Съществува ли вечната любов? Казва, че съществува. Ние още не сме изпитали. Сложили сме розовите очила и се опитваме да вярваме в това, нали? Така е. Без значение дали любовта трябва да боли или не. Ивка Бейбе ви пожелава едно страхотно лято, живота да е шарен и любовта да е голяма, колкото големия световен океан. Благодаря ви, че харесахте това видео и тагнахте вашата любима половинка. Чао!